Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 трансформиращи състезания. Преди да започнем, ако искате още на тях, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка, и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Нещо много важно! Времето за лимитираният мърч изтича, така че ако някой от вас се интересува от него, линкче ще намерите долу в описанието или на пиннатия коментар. А сега ви пожелавам приятно гледане! Аз съм най-отпред обаче. Аз па съм най-отзад, какво ще ми кажеш? Да се останеш там. Слушалките. Добре, доста малко хора са избрали правилната кола. Ето, има няколко правила. Най-правилната. Просто аз си предпочитам курумата. Е, не, много ясно, че курумата. Оп. От последния ви настигнахме са при вас. Само трябва да внимаваме с завоите. Айде! Това го взех наръчна, защото предположих, че ще вай, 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 вай. Направя, но да, втори съм. Втори и трети едновременно. Едновременно? Едновременно, защото сме един в друг. Айде, първи трансформ. Лошо ми е. Аз за тебе съм. О, на мен ми даде клип на тебе. О, ес. Факшън. Ама е къста, ма къста ма е поне. Ами, стрена! Ай, на здраве! Мерси. Изкихаме тука и ме задмина. Ама чакай не, малко, ние го плюли сме всъщност. Ох. И да не си го изтрил. Не. О, че пак ми не се насъзват. Всяко състезание ли ще кихнеш ми се насъзват очите, аре бе! Дано, още един трансформ, моля ти се. Пате, айде бе, дай ми нещо, което не е мъсъл! Значи като не се състезавам и като не снимам, не кихам. Като пусна записа и като почна, мале. Пате, аз тук само се хлъзгам. Ей, то е с ракетен мотор. Мизерия. Защо аз не го получих? Кой е с ракетен мотор? Не знам, втория. Някакъв по-назад. Е, втория ли? Не. Да, виждам го, настигаме много бързо. Със сигурност е. Пате, първият е с Хермес и е по-бърз от мене. Не, го направо нямам не, думи. Направи. Леле, мале, какво направи, пича? Поне не съм толкова далеч зад вас. Даде ми и си. Мене всеки ме затминава с той чудо. Олеле боже! Вигиланте! То получи най-накрая нещо добро. Най-после! Дай, къде да го използвам тук, бе, брат? Да, къде да го нямаш използвам? Къде да го ползваш. Реве ми се! И аз ако получа вигиланто на това място, ще да си пилка. Ай, тук го ползвам, мич не ми е вече. Аре, зави! Ама ти трети ли си? Аз мисля, че си 5 и 6. Добре. Абе, използвах го три пъти! Не! Айде! Добре, Phantom Wedge. А, е, добре си. Докато не дойде частта със завиване. Да. Ей, няма резки завой обаче да те мина. Кво стана? Бате, отскочих на храст! Това се завъртя, верно, мале. Това за вас! Мъкни ме! Ще мани бордюри мъсъл коли! Писна ми от мъсъл коли, бе, човек! 15 коли ми даде до сега такива! Няма управляване на тази простотия! Само отскача! И се... С коя кола беше? Дрифти! Е, с Ванусъм! Е, Ванусът е... труден за управляване. Споко, на мен ми даде спидо къстъм. Да, не, е къстъм, да е малко по-бързо от обикновеното. Ето, всички, отново! Като ме настигнете и се удрате. Човек, отново мъсъл кола! Отново мъсъл кола! Импалер! Ама импалера е добре, много е добре. Да, добре, но е мъсъл. И какво като е мъсъл, като е добре? Еми... И клика е мъсъл, ама е супер. Моите. И то точно на завой ми го дава. Не, с това спидо никакъв шанс. По-бързо от нормалното спидо, ама пак не стига, за да държа се супер коли. Да, и пак не ми стига да те настигна, защото нали е много добре колата ми. Пич, спидото ми е къстъм. Не е обикновено. А. Боулер. То първия къде е? Той се завъртя, пак се завъртя. А, добре. Получава уникални коли и се завърта навсякъде. Колко има до края? Давай. Не, без пибитки. Ама то пак не е със суперка. Абе, Васил, ле, мани за отменивай, мани за, е. Кавказски бурсук.
Дай! Дай на те 20-то! Те 20-то, нещастник! Млъкни! Даде ти виджиланте и те 20, моля. Не ми казвай да му. Дай само мъсъл, коли! Дай им палера също, дай, да не го забравя, който е една от най-добрите. И сега ми даде... Аз не знам какво е това. Мен ми дадеш шафтера, ама не е V12-ката. А това е бързичко. Тук скъсявам. Мали, има още 30 чекпоинта до края. Той си извънземната кола. Първи ли? Да. Май го настигам. Да, настигам. Да, май ускорява по-добре от 2.12-ката, но 2.12-ката има по-добър топ спид. Така, първи. Здравейте при вас, съм момчета. Настигнах ви. Как сте? Мизерник. Далеч от нас. Как си, Васе? Как далеч от тебе? Никакъв шанс. Притесни се, Васе. Удари се. Няма. Притесни се, бе, Васко. Удари се някъде. Удари се. Но! Удари се, бе, Васко. Дишам ми във врата. Дишам ти, дишам. Я ти мини първи. Я не, мини първи, вземи трансформа. Майната ти. Ворчо! Майната ти! Ай, лека. Просто да би спирачка преди смяната. Аз не можа да спра на време. Изкефи ли се? Ага, ще си изкефа. Дай му! Електрическата тука на завоите. Не, никакъв шанс да те хвана с това чудо. Еми нямата. Това... Нищо сега като ти смени колата, ще ти даде най-бавното ванче от всичките. Ето сме на финиша. А не ще ми даде най-накрая нещо суперско. Мале, 10 чекпоинта до финиша. Една смяна означава това. Да. Не! Давай, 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 давай! Е, няма, брат! Кампер! А! И той я получи буклук! И той получи много голям буклук! Кемпер! Не, някакъв не минава и двамата, джиджи! Чао, монстъре! Миня ни и двамата, Васи. Еми, нормално, аз съм с тир! О, брат, кампер и тир! Защо? Когато много се състезаваме, айде, нати състезание! Ама ти си по-бърз! Не! Не, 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 не! Не съм по-бърз, буквално не мога те хвана. А, добре. На завоите съм по-бърз. Да, на завоите ми мина... О, не! Не, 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 не. Ти сега ще ми вземеш слипстрима. Ева тука. Дано ти падне стълба върху... А, не! Няма да ме минеш. Няма да ме минеш. Хайде! Нема, нема, много, еднакво шит сме. Брат, стига, бе! Ужас! Е, ще остана ли трети поне? Той ще ме мине! Той ще ме мине! Не, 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 не! Минаме. Ужас. Максимум грип ачив. Аз още съм изтръпнал от предното състезание. Сега ще оттръпнеш. Нали? Аз трябва да си пусна климатика веднага като свършим. Даже знаеш по сега. Пускай се веднага. Аз съм си го включил, че тук напрежението винаги е на макса. Да, да, да. Айде слипстрим, че то... Виж какво ме направихте всички. Няма що, аз... Никой не съм настигнал още. Да, само ето аз съм първи и ме издърпаха от топ 10. Оп. Чакай, че аз това завой много лошо го взех тука. Колата поднесем. Кой си, бе? Добре. Десети. What? Армор от Курума. Ако бяхме на контакт, ще кажа да съм много доволен, ама не сме. Три обиколки. И четири да са. Тук поне ще взимаме слипстрим. Аз не съм особен фен на това да си взимаме нон-стоп слипстрим. Да, между другото. Това няма да го кажа. Знаеш какво направих току-що? Леле, мале. Удари се! Да. О, леле, рад лоудър, брат! О, торнадо! Как ще ми дадеш тия плъхове да ги карам? Попове! Плъхове, бух! Ааа! Бате, аз съм тука Токио Дрифт с... чакай, аз съм 17-ти. Майко мила. Ще ме хванеш всеки момент. Аз съм зеления буклук. А, виждам те. Да, дай ми нещо яко. Вау, мускул кола. Добре, да, даде ми нещо яко.
Първия обаче Войко няма да мога да ви взема слипа. Да, първия... пича, че го кара Виджиланте, няма се чудя. Е ненормално напред. Не знам с какво е. Гефи ме как има афактата, не ги кит. Ами аз ще се боря за топ 5 тука. Посири, издай слипстрим, момче, не. Няма ли да ми се смилите малко да ми пуснете? Не. Айде, де, съвсем малко искам. Минавай ме бързо. О, Новак, не, това не е Новак. Това е Гризли май. О, то направо ни изяде. Брат, всички само от мен взимат, нищо не ми дават. Добре, на мен ми даде супер кола, на останалите само букуци. Възможно за по-добра позиция. Ръстам, добре. Трансформа обаче е близо. Не е спортна. Жаба. Тук много се читва с чекпоинтите обаче. Аз не рискувам и винаги минавам през тях, защото нямам намерение да обръщам. Аз супер много читвам. Пети съм. Много Sunrise. Добре. Връщам се в състезание. Аз съм с бабешка кола, но бърза. Става е време да бъдете скъсани всичките дъри. Връщам се в топ 10. Добре. Доминатор. Не, Sunrise ми беше за много за кратко ми даре. Да. Рейнджер, брат. Майната ви. Защо? Последна обиколка с Негорина. Ей, топче на тали права трябва съм с ту чудо. Мога да вляза в топ 3. New Personal Best. Пича само взима, нищо не дава, гледай. Аз ще ми пуснеш и ти като те мина, ей. Аз ли бе? Не ти. Тебе не те виждам. Айде, четвъртия получи Букук. Ето тоя розовия всичко ще му взема сега. Не знам с какво е. Така. Аз заминах. Пича си бави собственото състезание, за да не го мине Грейнджър, разбираш. Ле. Но сапа като взема по-хулото от тебе, добре, това е хул, това е много хул. Аз много загазих. Имам проблем, не получавам никакви ултра топ тир. Коли получавам сравнително добри, но не и добри, много добри. А те получиха, вау, той е счита, GG. Бате, с този камион минавам четвъртия! Не мога да повярвам! Леле, още една същата кола! Не бе, Василе, точно ще да те мине и те трансформира по-бързо нещо от мен. Абе, давай. Всички сме в един куп, тук ще ви скъсам. Да, между другото. Хайде. Пускай го този слипстрим, между другото само аз тези слипстрим. Не. Добре, че двамата сме сендър, следващи кои да мога да ти го взимам. Важен трансформ. Стигаме, брат! Не! Добре, кажи ми сега аз как ще завия. Трудно. Но съм четвърти! Да. Добре, това състезание го оправих някак си. Играта ми си изплю в очите накрая. Нямам думи. Аз съм почти най-отзад, виждам те и ти си до мен. Давай. Помислих си, че изпуснах чекпоинт и ще да се върна за момент. Връщай се, бе! Не съм го изпуснал, няма да се връща. Аз ако го бях изпуснал, може би нямаше да се върна в сървъра повече. Оле, спирачка. Брат, не, но ме тилтва как ги слагат в център. Аз не съм сигурен, не мога да цепя със сигурност. Нали? Даде ми що горе добра кола. О, ти си с комет. Значи що горе, да. Ами аз съм със Севестра. Мале, комета, ма... Бройка се бях тука отнесъл. Комета, нали знаеш, че не се кара като хората? Знам. То почти никоя кола не се кара като хората тук. Ударих някаква дупка и се завъртях. Да. Айде ако да видим. Ако не ще ме изпревари. Той получи нещо много дебело. Намерих нещо, което ще ми спечели състезанието. А, да, смяна, мерси. Той нищо, удари ми кула. Давайте на всички да ми взема, да ви взема слипстрима. Давайте. Малък буклук. Кво е това, бе? Не знам, ама се завърнах малко. Само малко. Тук обратен завой. А ти си то, обратен завой, да. С Кропус.
тропам ти по вратата, казвам му отваряй ми и ми давай позицията, давай... О, брат, как ме духат обаче парагоните. Ама да, съм с много лоша кола, бе! Малка е, нито тръгва, нито върви. А първия вече е на Гролстри. Парагоне. Гролстри. Има време до тогава. Аз опитвам да следя в слипстрима на парагона, ама трудно. Аз съм с едно и две двигател, брат. Добре, супер кола ми даде. Перфектната супер кола за този терен. Гледай го, бе, гледай го, бе. О, добре. Аз съм с добра кола вече. Ама малко старичка така. О, бан, защо? Ускорява почти колкото супер колата. Защото е на стероиди. Трябва да внимавам обаче с този тайросоподобен клук. Така... Ти с кое си с това дебелото, бе? Тайрос, буквално Тайрос от нормалната игра. Аха. Леле, не мога да ги настигна тия ванчета, бе. О, фьючер, сток, слан ван! Шок, или там, каквото е. Добре, спирачка забей. Спирачка забей. Зави, спирачка. Добре. Ай, стига, бе! Ту хубава кола, ту лоша. Топ спид и ускорение му давайте, като няма да му давате никакво завиване. Ти ли си първи, бе? Ох, мизерник. Опитвам се да съм първи, не съм първи наистина, защото сам ще ме минат. Ми не, той втория не е толкова близо. Аха, не е толкова близо, на същата права сме вече. Много ме хваща. Той ясно на тая права. Той с кое? Селеджи, ай брат, Селеджи, тук са всичко. Тук скъсявам. Добре, това ми помогна. Дай малко слип... Не взимай слипстрим! Дай малко! Пате, тия таратайки са по-бързи от мене! Панту срещу техника. От това никога не съм си представил, че ще го видя. Нямам си представя кой е по-бърз. Така, аз съм с лимузина. Бронираната обаче. И тя ни настигат. Давай. Как ни настигат? Никакъв случай не се движи. А, с мотора е ясно. А другия е с Тайрос. А не, това е по-добро Тайрос. GG. Охо, ама за мен е джиджито. Джиджито обаче е за мен. Този скоч, мале, това грешка. Ента ти. О, добре. И аз съм със супер кола. Проблема е, че вие сте четиримата един до друг човек и не мога и да ви взема слимстрима. Това е много мизерно са. Аз как да ви настигна? Слипстрим. Не мога, аз съм доста назад. Не знам начин. Не мога да ти помогна. Мисля, че този четвъртия не беше със супер класа спорта, но... Е бърз. Не. Гази. Ай, гази по Магданоза. Нема да ме хванеш. Минавам го тоя. Кой катастрофира? И той катастрофира малко. Не катастрофира. Леко се забави просто. Той е по откъде изкочи. Много напърнах колата, знам, че не е добра за войта. Колкото за право. Ай, сега да но получите по един букук всичките. Ардент получих, което е добре. Да. Ардент е между супер и спорт на нещо подобно. Не! Какво брат, получи? Не стига, че сме раздати ни дава букуци, бе! Бог взил, бе! Еф, на бързия или лошия? Се е лош! Така е по принцип, но явно е бързия, защото не си чак толкова недоволен. Ако беше напротив. Бавния Бог взил, щеше да ревеш в мен. Пак е Бог взил, бе, брат! Пак е Боксвил, бе! Полицейски автобус! Затворнически, не. Малко читнах тук. Не, дерби бус по-скоро. Ой ми GG, аз съм малко. А ти си нагоре! Ти си нагоре! Добре, имам надежда. То автобус е мега мощен. И катери бах ти доброто. Мале. Доброто е. Език. Моля ти се, мотор! Пенетратор, добре пак става. Сега ще ви пенетрирам всичките отзад. Маре, добре, че ми го даре по-надолу. Давай затворнически автобус такъв. Той се обърна. Катери автобус, катери, рейс на сел. Идвам. Сменям го. Не. Добре, о, даде ми офроуд, брутално нещо. Даде ми бараж. Това е онова с двете картежи, ще се отпрати отзад. Аха. Няма, братче. Няма да ти давам да ми взимаш слипите, но пич, съжалявам. Ма аз и този сме в много близко състезание по мен. Да, виждам. И аз идвам с нещо много добро.
Еми аз ще гледам да стоя зад него през цялото време. Топ 4. О! Четвърти! Yes! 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 На мен по-доброто ми даде! Давай! Пате! Ане, чакай, не, той е със новата, не е дептирето ни гомицо, бишко! Я да видим! Добре! С колко караш? Почти 200. Аз съм с 240. Ма ние сме вече на околото часа. Да, виждам. И аз съм на него. Карам много бясно. Най-вероятно има още един трансформ. Е, не ми стига! Финиш! Финиш! Първи! Айде! Стига, бе! Добро състезание, пич, който и да беше, не ти видях името, хареса ми. Добре, карам. Еми, GG за мен, аз съм трети. Let's go! Ебе, Васко, айде и той. Кога за последно завърших първи? Честно да ви кажа, нямам спомен. Старая се максимално и давам всичко от себе си, но понякога късметът не е на моя страна. Надявам се да сте се забавлявали с видеото и да искате още такива състезания. Ако е така, щупете лайк бутона, абонирайте се за канала, ако сте нови и разбира се, напишете по едно коментарче. Благодаря ви, че гледахте, чао-чао и до утре!